отново тази игра, която играхме в миналите два епизода. Надявам се да ви са харесали миналите два епизода, както започнахме. Между другото, ако имаше още ако трябваше още да максам огъня, просто казвам ви, щех да приключа всичко. Защото ако трябваше да го максим на 7 лева, то просто ще трябваше не дърво, а направо всичко. Трябваше ни нафта, трябваше ни всичко ще ни трябва. Хора, вижте. Спасили сме само първото дете, още второто не сме спасили. Макар че ме изписа само още първото не сме спасили. Аз между другото от миналите два епизода видях къде е първото и второто и така нататък. Трейдъра майче. Той да е тук и си посяга малко. Аз ще отивам на експедиция с тупа. С другите ми двама човека. Айде, къде сте? Хора, между другото, аз и това момченце пред мен или какво обича жена, не знам това. Имаме една и съща броня, както сте забелязали. Чайте да хапнем малко една чушка да го настигна, то ще много бърз. Стига бигава и не мога да стигне. Гледайте какво се случва, майко мил. Ден 18, 3 епизода. Епизода, да, 3 епизода. Вместо епизода, епизода. Епизода. Ти какво си мисли, че не виждам въглена? Дай гата аз гума тук. Айди. Давай, вот 120 парички. Давай да скачва. Не бива. Ой, ти кой биш? Да умираш, не искаш? То що, така. Аз латърче. Yes. Оле, звучно изкучих тук. Това е било cool, бе. Хора, видяхте ли за малко в капан, как ще да отида? Така се отиваме на мапа, за да оставим тези... Не, няма много. Ще хода с моя приятел Иван. Както го знаете вие, от миналите два епизода. Така, хоп. Мали Иване, заред тебе Иване. Иване, между другото, сигурен че тук трябва да стоим, брат. Тук има доста неща. Чай да го взема този телевизор. Това се хвана в капан. Даже го седа до мечка. Хора, между другото, тук има златен чест. Добре, така. Не ме следват вече. Ето, че сам трябва да го взема до баскетболния кош. А не всеки от път тия злите. Чай, пускай. Ой. Пускай, бой. Пускай, взема всичко, брат, да я спребирам. И Елена ли мисля? Ето още 15 път не можем да удар. Повече не може. Чао. Мале този телевизор. Хора, гледайте, между 100... Такива почти 100 желязо него. Добре, трябва 131 имаме. Тук някой е направил ферма. Да, между доста добра. Така, да.
Ето. Чай да го крафна това. Не, ще го дропна е така. Кой иска да го взема? Ще го вземаш? Искаш ли? Ето. Ето. Я слагаш ли някъде? Ма, що ти го дадо, бе? Брат, върни се, бе! Не. Добре, ще идвам с тебе. Ден 20 сме хора. Да можахме да вземем един златен чест. Не знам защо. Не би пъти, да те убия. Кой би? Осъзнаваш ли се още? Хора, ще се опитам да взема второто дете. Така би ги пратил там. Колко има? 2 вълка. А дали я? Хора, отдъхвам се в момента, гледайте златен чест. О, имам райфъл. Имам патрони. You hungry, брат, и яш там. Тръгвам аз. Да оставя хора, второто дете го спасих аз. Де го мръса тос? Те по-бързо кият спаси, брат, сори. Ако съм забавен малко, сори, брат, но ти постоянно умираш. Ти в този епизод стана вече, не знам, 4000 пъти умря. Толкова се не може да ти броя. И това ли е златен чест? Мали го са то чест, оди им да вземем този. Абе, брат, дек си умря, бе, брат. Кой всяки тръчи до там? То, гледай го нашил. Гледай го, аз ще умра, то аз ще уйдел там. Брат, съжалявам, моля се. Съжалявам, брат, ама изключително много съм гладен. И след буквално няколко секунди става. Бе, тази броня вече не ми трябва. Аз вече се преминавам желязна, ти ме засрамваш тази. Добре, ясно, че вълка плува. Къде хора сега се пребивам. Спокойно съм, че не можеш да влезеш. Айде и детето. Да, тази вейца не знам и защо ми идаш. Къде е това? Ясно. Чакай това. О, за царите. О, си го са тук. You hungry. Така всеки един човек го има това. Поддържва ли? Спрайте много да наблюдавате, бе. Ей, аз къде го спасявам после. Така.
да сме тук леки седи. Хора, мисля тук да свърши това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да оставите по един мощен лайк на видеото, да се абонирате за канала Скамбанка и така пръснете лайк бутона. И да, това беше от мен. Чао и до следващия епизод.